Здравейте! Аз съм Мирослав и живея и работя в Челопеч. Не съм сигурен, че знаете къде е Челопеч, за това да поясня. Челопеч е в България, а аз работя в рудника. Миньор съм. От 13 години съм тук и няма човек, с който да не се знаем. Нещо като голяма рода сме. За хубаво или за лошо, не знам. Ама като във всяко семейство и при нас ги има всякакви. Сега като дойдат разни репортери да ни питат какви хора били миньорите, какво да им кажа? Се очакват нещо много специално, нещо страховито, нещо като за героичен репортаж. Ама ние сме си нормални. Нищо особено. Каква сензация да им покажа? Ден като ден, хора като другите хора. Всякакви ги имаме. Здравейте, казвам се Стоян Вълков. Преди да дойда тук съм работил 8 години като барман в една дискотека, местна дискотека и затова всички ме знаят като бармана, не като Стоян Вълков. Здравейте, аз се казвам Илиян Томов и съм оператор на пробивна сонда. Димитър Христов се казвам, женен, с едно дете, миньор, взривчик. Казвам се Радостин Радев, оператор съм на пробивна машина. Знаят ме тук в рудника като Цък. Човек, който обича да се шегува с всеки, с всичко. Значи, казвам се Християн Автинов, на 34 години съм, женен, с едно дете, момиченце на 3 години и половина. Жена ми е безработна. Здравейте, казвам се Володя Черкески. Работя в предприятието вече 30 години. Семейен съм, имам син. Много получи, имам внук. Казва се Владислав. Здравейте, казвам се Пламен Петров. Ами да, колеги като колегите. Ето го последния, Пламен. Днес не му е ден. Малкият му близнак е в болница, в София. Жена му е с него, а Пламен цял ден телефона стиска. Като знам как ги мисля моите, знам, че сърцето му е с тях, ама тук на работа стиска зъби. По нищо не можеш да го разбереш. Тук при нас и мечтите не са нещо много, как да го кажа, гръмки. Обикновени са, като на всеки българин. Къща да построим, семейство да направим и най-вече децата да са добре. От това на Пламен му се падна по 3. Дечицата, които ми се родиха наскоро, един се казва Пламен, другия Младен. Всъщност ги кръстихме на нас и аз се казвам Пламен, жена ми се казва Младенка. Така решихме и така се случи. По-голямото детенце на 6 години вече и се казва Мария. Тя е изцяло копия на мене, както и другите двама, но все пак бащите обичат повече дъщерите си, но пък се гордея с това, че имам синове и всеки път, когато ги се взирам в тях, виждам как ще се превърнат в това, което аз съм в момента и всъщност това се надявам и в това вярвам и за това мечтая. Моето семейство е всичко за мен, целият ми живот. Децата ми, съпругът ми, всичко. Всеки ден, когато замине на работа, определено се притеснявам. Знам, че е много отговорно и напрегнато за него, затова се опитвам и аз да го щада максимално, като не го притеснявам по телефона. Това е най-малкото, което мога да направя, но определено го мисля всеки ден. Всъщност аз се опитах 2 дни да гледам децата и видях колко е трудно и какви усилия, а същевременно и да ги възпиташ. Най-сладките моменти са всички моменти, в които сме заедно, цялото семейство. Съпругът ми не е Пламен за мен, той е Петров. Той е Петровски, когато е много мил, когато ми е миличък, когато ми е сладичък е Петровски.
Бях на смяна, като ми се обадиха, че имам син. Това с първия, Дарин. Пак долу бях на смяна, когато Преслав проходи. Все ги пропускаме. Първите крачки, първите думи. Но за сбъдването на мечтите им сме отговорни. А както казах, при пламене по 3. Аз съм много хубав сън, че съм фея. Че през прозореца скачам върху едно облаче и мама ме изплаща и то лети, където аз му казвам. И младен се спаяка навънка и аз го гоня. Аз като порасна ще стана фея. Петров, искам да ти кажа нещо относно твоята загриженост към нас. Всички знаят, които те познават, че ти много ни обичаш, че се стараеш всичко да бъде перфектно. Искам да ти кажа, че ние сме вкъщи и те чакаме. Обичаме те и всеки един ден, през който си на работа, просто искаме да се върнеш жив и здрав. Всеки ден. От месец ме обучават за отговорник. Ще ставам шеф на колегите. Странно усещане. Всяка смяна започва с повтаряне и отново повтаряне на правилата. Понякога ми се струва, че на сън да ме бутнат, ще ги кажа. Малко си припомних от училището. Като на изпит съм. И нямам право на грешка. Знам, че за резултатната ни и безопасна работа са осигурени всички средства. Сигурен съм, че ако децата ни пожелаят да поемат по нашия път, няма да ги спрем. Спокоен съм, че с колегите ми бдим един за друг. Пазим гърбовете си взаимно. Като дойдох в рудника, морето до колене ми беше. Но сега, сякаш всеки метър спускане добавя по частица отговорност за колегите ми. Усещам ги един по един. Колегите. Всичките 800. Смислите за всеки. Смислите дори и за най-дребния детайл. Ей го, Илиян. Научи си урока по трудния начин. Започнах като подземен технически асистент, преводач. Имаме тук в мината група португалци, след което се преназначих, станах подземен взривчик. Определено има тръпка в работата, особено преди когато бях взривчик, там тръпката е уникална. Всеки ден работиш с взривни вещества, които не грамове, в килограми, дори в тонове, всеки ден, ежедневие. И всеки ден е нещо различно и интересно. И еднообразието не съществува. Преди около година и 2 месеца, вече 14 месеца, ми се случи инцидент. Загубих си част от пръст номер 2 на лявата ръка. Бях в коша на един челен товарач. Трябваше да ни вдигна на високо, тогава все още си бях взривчик. Трябваше да заредим няколко сондажа, които бяха твърде нависоко, не можехме да ги достигнем и за целта се качихме в коша на челен товарач. Това не трябваше да го правим, използвахме челния товарач и да, не трябваше да го правим това, но е факт. Коша при прибирането си ми затисна ръката. Бях си я сложил на най-неправилното място. Бях с ръкавица, но тя няма как да ми помогне. И ме притисна, скъса го. Жените в семейството са доста изплашени. Майка ми и сестра ми, като ме няма, като отивам на работа и случи ли се нещо да закъснея, след работа с колегите пием кафе,
говорим си, закъснеем половин час, един час и вече почва да се звъни по телефона, жив ли си, здрав ли си, къде си. Когато се случи инцидент, 3 дни ги лъгах, че съм добре и просто съм в болница, за да ме наблюдава, да ми наблюдава състоянието, но иначе просто само съм се ударил и всичко ми е наред и всичко ми е окей, всичко ми е супер. На третия, четвъртия ден им казах истината, просто нямах смелост преди това, не исках да ги разстройвам. И така, и сега съм си извел така един мой си урок, че всяко едно правило в минната индустрия не е за пренебрегване. Мината стяга мъжа, създава навици. Малко като казармата, но май повече отговорност изисква. Не ми се отдава много да се отпускам. Но не ми тежи. Даже ми харесва. Димитър Христов се казвам, женен, с едно дете, миньор, взривчик. Моята работа главно е да взривявам забой, зареждам и взривявам. Работата е трудна, но има тръпка. Стига да е сплотен колектива, даже минава и весело смяната. Въпреки всички трудности, а те не са малко. Главно трудностите са ни от запушени дупки, огромното количество взрив и работата е предимно физическа. Отношенията ми с колегите, въпреки трудностите, въпреки споровете, които са ежедневие, всяка смяна, сме повече от приятели. Почти брат. Защото един без друг няма как да стане работа. Всеки един е зависим от другия. Ние сме много голямо семейство. Всичките около 20 души с жените сме една фамилия. Моята мечта е сина ми да постигне повече, колкото аз съм постигнал. Това ми е най-голямата мечта. И да е жив и здрав. На жена ми ще кажа да не се притеснява, докато съм на работа. Искам да стана като тата, защото много го обичам. Тук сме като едно голямо семейство. Всеки гледа да пази гърба на другия. А шефа ги мисли всички. До един. Тук съм сигурен, че ако спазвам правилата и се грижа за собствената си безопасност и за тази на колегите ми, всичко ще е наред. И така и става. Май това го прави по-различно от казармата. Усещам, че ги пренасям и у дома. Правилата. Няма лошо. Съпругата не се оплаква. Свикнала ми. Не знам как е било на времето. Какво ли му е било на баща ми в онези времена. Но едно знам. Че в днешно време няма по-голямо предизвикателство от това добри синове да отгледаш. Да не се страхуват да тръгнат по стъпките ти. Ей го, още една хубава новина в Рудника. Днес на Цъки и сина му Ненчо го приели в мечтаната гимназия. Късмет ли е Радостин? Умно момче отгледа. Казвам се Радостин Радев. Оператор съм на прогривна машина. Карета. Ние сме първи на забоя. Изцяло обезопасяваме работата на тези след нас. Работата в екип, изградена с годините, те кара да се чувстваш спокоен, знаеш, че във всеки един момент има на кого да разчиташ. След работа, по време на работа, през отпуските сме заедно. Имам чувство, че сме живяли цял живот.
Аз се казвам Ненко Радостинов Радев, на 13 години съм. Записах в София в училище Хенри Форд и ме приеха със специалност автотранспортна техника. Майка ми се казва Христина, баща ми Радостин. Майка ми е с 5 месеца по-голяма от баща ми. На по 39 години са. Женени са от 20 години. Обичаме да ходим заедно на риболов. Имаме си къмпинг оборудване. Не е кой знае колко голямо, скромно, палатка 4 местна, с всякакви оборудвания. Мечтата, която винаги съм имал, отчасти съм я изпълнил. Нали? Човек винаги мечтае. Мечтата ми беше да си имам собствен дом, постигнал го, имам си семейство, прекрасно, на което се радвам всяка възможна минута. Тук нататък повече свободно време и здраве. Сега спортувам маунтинбайк или още наречено даунхил е по-екстремното. Като паднеш и първата ти мисъл е не дали аз съм добре, а колелото как е. И ставаш и почваш да оглеждаш колелото и да си мислиш това колело дали ще може да се предвижиш до края на пистата с него или не. Нещото, което искам сина ми да научи от мене, за да може да се изгради като личност, като човек уважаван от останалите, е честността. Това е основен фактор във всеки. Хората могат да разчитат на тебе. Удържаш на думата си, правиш всичко възможно да се справяш с работата си, независимо какво е тя, дали си миньор, хлебар или караш такси. Другото, което искам да го науча е спокойствие, да не избухвам. Нервите не водят до нищо хубаво. Човек трябва да е спокоен. Само когато си спокоен, си в кондиция с тялото си, постигаш добри резултати във всяка една област. Татко, когато отиваш на работа, отиди с мисълта, че ние дома те чакаме с моята майка и бъди много внимателен. Защото твоята работа, всеки миньор знае, че трябва да бъдеш и внимателен, не да мислиш това после какво ще ти каже началника, дали си свършил добре работата, а дори да ти каже да ти се намеси, ти трябва да му кажеш аз дома имам семейство, аз трябва да се грижа за него. Те ме чакат дома, жив и здрав да се прибера и искам да ти кажа, че с моята майка много те обичаме и искаме да бъдеш внимателен, когато отиваш на работа. Защото много ни е грижа за теб и много те обичаме. Ето това сме. Такива каквито сме си. И не знам дали сме точно очакваните герои. Такива като нас по телевизията не ги дават често. Ама такива сме си. Такива сме. Защото ни пука. Скъпи колеги, искам да ви призова да работите безопасно, да пазите себе си, вашите колеги и приятели. Това, което смятам, че сме придобили като опитност във фирмата, е това да бъдем отговорни. Така че ние трябва да бъдем отговорни към нашите семейства. Всяка секунда невнимание може да ти коства живот. Мога да го твърдя от личен опит. Едно неспазване на правило може да ти коства цял живот. В моя случай беше по-лек, но може да ти коства цял живот и инвалидна количка. И да не забравяме, че у дома някой ни чака и трябва да се преведем живи и здрави. И това единствено зависи от нас, не от друг. Моето послание към колегите е никога да не се отпускат дори за миг. Винаги да помислят преди да започнат работа и да не забравят, че от тях някой ги чака. Баща, майка, дете, сестра, брат. Вкъщи някой ви очаква и този някой иска да се приберете живи и здрави, независимо от всичко. Затова всяко едно правило трябва да се спазва. Значи, колеги, никога не пропускайте дребните детайли, за да може винаги да се прибираме здрави вкъщи и едно, не на последно място, на всеки 15 да правим банкет всички заедно.